Радио FM Plus. Арт. Къде да отидем? Джаз фест е в Банско за 20-ти пореден път. Това е напълно сериозно. Погледнах три пъти обложката на програмата, разширих очи, след това ги свих, толкова пише 20. Камелия Тодорова е тук, за да го потвърди. Здравейте, много Здравейте. Ми е драго. Добър отново ден. Вие и малко по-късно, може би в началото на юли, Васил Петров, отново да представите тази идея, която се оказа изключително витална. Защо? Как се оказа толкова печеливша на идея, която в момента дори и на теб, може ли на ти да ти говоря? На теб и на Васко и на доктор Лев изглеждала, меко казвам, екзотична джаз в Банско. Не изглеждаше екзотично, защото, как да кажа, в началото, както съм ви разказвала и преди, инициативата всъщност пое най-отговорно Людмил Георгиев. Заедно с доктор Илиев. Понеже започнаха да се правят едни малки музикални вечери в Банско за клиентелата на доктор Илиев, който имаше, провеждаше санаториуми за няколко месеца, за чужденци, и преди групата да си тръгне имаше такава гала вечер, в която той викаше музиканти и ние бяхме там. Тогава си спомням, Рупето редовно беше с нас, Бог да го прости, и Рупето, барабанистът беше Митко Шанов, беше басист, и барабанистът беше Крум Кълъчев. Така. И разбира се, някой, който е бил на духов инструмент. Не. Людмил Георгиев. Людмил Георгиев. Просто... Следя ти жестомимиката и слушателите. И така почнахме, примерно отива само един солист, почнахме с двама певци, понякога участваше с нас и някой друг, нали, от певците. И така се роди идеята на едно събиране за смета на който винаги го канеха на тези вечери. Седнахме една вечер да си говориме и предложихме, защо не направим малка Швейцария в Банско, както е Монтрео. Всъщност оттам и дойде идеята. От фестивала в Монтрео, то е... И общо взето, политиката на фестивала е в тази крачка, върви в тази посока, така както е вървял фестивала в Монтрео. Все още не сме овладяли този бизнес комплект, така да се каже. Но това не е моя работа, смисъл, има други хора, които се занимават с това. На това, което аз виждам през годините, аз бях лудо вярна, фанатично вярна на фестивала години наред, без последните три, че непрекъснато се увеличава публиката до степен да няма място буквално на площада, от всякъде се наднича от едни храсти, протягат се шии, то, разбира се, си остана безплатен, и може би това е нещо много ценно, че той е напълно достъпен, но той трупа много добър имидж и много фенове в годините. Конкретно за програмата, за вашата вечер с JP3 ще говорим след мъничко, след песен време. Продължаваме за джаз феста в Банско за 20-ти пореден път. Радио FM Plus. Винаги най-добрата музика. Радио FM Plus. Арт. Къде да отидем? Джаз феста в Банско между 5 и 12 август отново ще събере изключителни джаз певци, инструменталисти, под звездите на Пирин. Страхотно изживяване всеки път. Камелия Тодорова представя сега джаз феста, разбира се, и тяхната вечер с Живко Петров, JP Trio. Кога ще бъде и какво ще представите заедно? Ние ще бъдем на 6-ти. Това се пада в неделя, тъй като фестивала започва малко по-рано тази година. И аз тази година правя два проекта заедно с Живко. Единия е само пиано и глас, а това и другия е с JP Trio. Така че ще представя няколко пиеси, които работя с Живко само на пиано, и това, което поднасяме и с триото.
Това, което чуваме сега, е съвместният ви концерт в зала България, част от него. Да. Който беше A Song For You. Тогава не пях песента A Song For You, но лятото ще я изпея. Лятото на феста ще. Как се забавлява? Как се работи с Живко, известен още като маестрото, който някак си е, не знам, една от тази нишки на фестивал, която винаги присъства? Живко не присъства много на този фестивал. JP Trio. Не. Обикновено са присъствали, с когато аз се представям. Тоест с теб, ама ти си била 18 от 20 пъти. Да, има, не съм била толкова пъти с Живко. Да, аха. Била съм с различни формации, абсолютно различни. Била съм с Биг Бенд, на Националното радио няколко пъти, с Антони Дончев трио съм била, с англичани едно трио имах, с които се явих 2005 година, мисля. Пяла съм с американски биг бенд, с немски биг бенд. Уху-ху-ху. Даже с същия, той беше, така да се каже, студентски биг бенд от областта във Франкфурт. Даже с Васил Петров ходихме на турне и гостувахме на този биг бенд на един фестивал. В цялата палитра на тези съчетания в музикален аспект с JP Trio, как се работи, какво могат да усещат и живеят от тази музика зрителите на Банско джаз фест? Така е правилният ред. Най-важното е хората да чуват нови неща и да се забавляват, защото все пак вокалният джаз е нещо, което е доста по-комерциално и по-разбираемо за по-широк кръг публика. Това, което ги привлича в Банско, е, че те съчетават почивката си с партито вечерта. Защото това е като парти. И се танцуват доста напоследък. Обикновено репертуара не е толкова строго концертен, както е в зала. На открито репертуара трябва да бъде малко по-жив, за да могат хората да се веселят и да си преживяват така хубави моменти. Думата е точно парти. След малко ще погледнем и към останалата част от програмата, към Пати Остин, Кенди Телфър, така някои от големите очаквания тази година. Радио FM Plus. Арт. Къде да отидем? Поглед сега към интересните, вълнуващите моменти, които могат да донесат истинска наслада на джаз феста в Банско тази година, между 5 и 12, но като казвам 5 и 12, всъщност една от големите дати е 4. Камелия Тодорова представя сега нещата, които нея я вълнуват и са любопитни от програмата. Да, на 4 в Гранд Хотел Банско, в балната зала, ще има концерт на Йордас Ибрахимова, който е извън програмата, но който е пристигнал по-рано за фестивала, може да го посети, тъй като тя не ни гостува всяка година. Често е на този фестивал, но общо взето през година или през две. От българските артисти ще бъде още Хилда Казасян, Васил Петров, вече казахме, и Петър Салчев с негов оркестър. Имаме и Two Cities One World. Това са Анна и Джаред Катур. Тя е българка, той е американец. Много се обичат, много са готини. Не знам дали си ги слушала. Не съм. Препоръчвам ти ги. Много са приятни, особено на живо. Някой път са свирили в това студио заедно. Млади, талантливи, те затова се казват Two Cities One World. Тя е дъщеря на Мира Социоложката. Те не пееха джаз. Ами те пеят и близки до това. Но както каза ти самата, откритата ви сцена е така доста по-отворена стил и малко по-парти настроена, нали така? Да. Те не пеят. Те пеят нещо като между сол и евергрин, обаче не е джаз. В програмата си. За мен ще бъде интересно да чуя Тони Момрел,
от Великобритания бенд. Не съм ги чувала никога. Шопен на струните на триото. Това са хора от Полша. Това звучи и аз съм се го сложила в златната линия на очакваните неща. А Манго Джери пак за пореден път те са били, Кенди Далфър също, това е поредно участие, не знам кое подред, но не мога да кажа наистина. Ето това ме интересува също, Джабе от Унгария. Ти обичаш открития? Аз търся нещо ново, защото все пак Краулфът сме слушали поне 4-5 пъти вече на този фестивал, така че не е нещо ново. Пати Остин е едно от големите очаквания също, въпреки че тя беше в България малко по-рано. Твоето впечатление от нея? А имаме още една представителка. Lily of the West. Lily of the West, да. Да. Което е по-скоро кънтри. Поне Лилия познаваме с това. Да, но тя прави и Evergreen програма. Имаме и Sentimental Swingers заедно с Мишо Йосифов в секстет. Special guest Михаил Йосифов пише само. Да. И така, ами може би това са основните неща. За Пати Остин пак отново да кажем, че това е... Това е ново присъствие. Присъствието на Любомир Денев. Той не е бил на този фестивал. До сега. Да, ще бъде заедно с Весела Морова, която аз съм слушала само в интернет, но смятам, че това е една нова, много добра певица и музикант. И може би това е най-добре изпълняваща на английски или на американски казано певица. Защото владее много добър език. Не знам дали е учила в чужбина, не знам точно историята на нейната кариера, но знам, че много се налага в клубовете. Да, така е. И това ще разведри чудесно атмосферата около нея, защото те са се събрали добри музиканти, с квартет ще бъде тя и това ще бъде чудесно. Ще ни гостува тук, да знаеш, и тя от хората, които ще минат преди фестивала да започне през студиото на Радио FM+. Добре, ми една покана финално от теб към слушателите ни за джаз феста. Скъпи приятели, ако искате да прекарате чудесно времето си в началото на август в планинския курорт Банско, на чист въздух, хубаво слънце, понякога и малко бурно небе с облаци и дъжд, обаче той спира много бързо, така че не се притеснявайте, ще прекарате чудесно всяка вечер в хубава компания, всяка сутрин, ходейки по върховете на Рила, така че не изпускайте този хубав фест и не изпускайте хубавата си ваканция там. Много беше джази. FM Plus. Винаги най-добрата музика.